Здравейте и добре дошли в каналът ми. С днешното видео стъпваме много рязко в есенните тенденции. Цяла година чакам да стане есен и зима, за да нося такива червила. Просто ги обожавам този тъмен цвят. Мога да го нося не само вечер за парти, но мога да изляза така и през деня. Просто наистина се чувствам много добре в такива червила и ми харесва да ги нося. Ако искате да разберете как направих този грим, продължавайте да гледате. Добре, да започваме. Започвам с хидратация и с етеричната вода от L'Occitane. След това продължаваме с Make Up For Ever Ultra HD фондютена, който ми е страшно любим. И ако този фондютен не ви харесва, това е само защото го нанасяте с четка. Той се предполага, че трябва да се нанася с бюти блендер или с някаква гъбка, с която да го потупвате в кожата. Веднага след това преминаваме на коректор Maybelline Fit Me, който доколкото разбрах е спрян в България, вече го няма, но моят го закупих от Enzo.bg. И разбира се, преливам с Beauty Blender. След това е време за бейкинг. Използвам, разбира се, Bourjois Loose Powder или пудра на прах в цвята 01 Peach. След това преминаваме на база за сенки MAC Pro Longwear Paint Pot в цвят Soft Ochre и го нанасям с четката на Lollipop, която се нарича Concealer Buffer. Сега ще направим магия и когато се върна, веждите ми ще са готови. Готови сме с веждите, продължаваме напред към сенките и ми се иска не само устните да са акцента, но и очите да не остават толкова на заден план. Започваме с преливащ цвят в сгъвката. Използвам това топло кафяво матово от палитрата Naked на Urban Decay. За първ път тази палитра ми дава такъв пигмент, сериозно. За съвсем в сгъвката, в най-долната й част, ще използвам тази по-мъничка четка и цветът Cherry Cola, който е общо взето цветът на червилото, който ще използвам, но мисля, че все пак ще изглежда добре. Сега ще нанеса и на другото око и ще се върна с предишната преливаща четка да прелия всичко. С такива по-тъмни цветове просто трябва да имате търпение и да не спирате да преливате. Винаги има момент, в който изглежда отвратително, но не трябва да се отказвате, просто трябва да продължите да преливате и накрая ще изглежда добре. За сега го оставяме така и преминаваме на долния клепач. Отново същата четка, отново Cherry Cola, но на долната линия на миглите. Но преди това ще изтрием бейкинг пудрата. Добре, Cherry Cola на долния клепач. И по някакъв начин ги свързвам с горното. Същата четка ще нанеса и ето този цвят, който се казва Hustle от палитрата на Urban Decay, отново на долния клепач. И с преливащата четка от сгъвката на окото просто ще прелея ето тук, за да изглежда естествено. След това е време за хайлайт и ще използвам този матов бял цвят за хайлайт под веждата и във вътрешния ъгъл на окото. Сега ще се опитам да направя най-тънката очна линия, която някога съм правила. Ще видим дали опитът ми ще е успешен. Мисля, че се справям за сега. Изглежда добре и не е толкова
дебела очната линия, точно каквато исках е. Стига да мога да я направя и на другото око. Успях! Спиралата, която ще използвам е Better Than Sex от Too Faced. Вътрешната линия на окото и горната и долната ще нанеса тъмно кафяв молив. Този е от Urban Decay 24/7 Glide On Eye Pencil в цвят Star. За бронзър ще използвам този от палитрата на Kat Von D. Ще смеся тези два цвята. И между другото, когато си купих тази палитра, я обожавах. Не знам какво се случва напоследък, дали е заради фондътените, които сменям, дали е заради четките, които сменям, не знам. Но стои лилаво на кожата ми. Буквално лилаво, все едно някой ме е ударил и имам синина. За малко спрях да я използвам, затова се върнах към Benefit Hoola Bronzer, който никога не ме предава. Но много искам отново тази палитра да изглежда добре върху лицето ми, защото всъщност е страхотен бронзър. За руж ще използвам Hourglass Ambient Lighting Blush в цвят Diffused Heat и ще го нанеса с четката от Real Techniques, която е номер 100. Този руж дава страхотен завършек. Има някакъв блясък, но той изглежда сякаш е отвътре от кожата, а не да е нанесен отгоре. Определено е по-различен от всички останали ружове, които имам. Още не съм се отказала и от хайлайтера. Ще използвам Mary Luminizer от The Balm, отново с четка от Real Techniques. Тази се казваше Setting Brush. И преминаваме към звездата на шоуто днес, червилото на Rimmel в номер 120 Cutting Edge. И е ето този супер тъмен цвят, който обожавам за есента и за зимата, даже повече за зимата, но вече нямам търпение да го използвам, затова реших да направя този туториал. И тъй като нямам молив в същия цвят, ще използвам четката от Lollipop Cosmetics, която е за устни. И ще очертая първо устните, защото с това червило определено трябва да се работи много внимателно. И преминаваме към червилото. Тадам! Гримът е готов. Определено не е за всеки, не всеки може да носи такова червило през деня. Аз лично мога и през деня, и вечерта. Не се притеснявам от това червило. Надявам се, че грима ви е харесал, забавлявали сте се с видеото. Ако е така, можете да го харесате и да го споделите с приятелите си. Това ми помага много. Абонирайте се за каналът ми, последвайте ме в Instagram, в Snapchat. Имам страница във Facebook, където също можете да ме последвате и поствам доста често. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки! Тук имам... Аз не си изтрих бейкинг пудрата.